Смятам, че този ход е удачен. От гледна точка на това също споделям мнението, че парламентът има нужда от малко повече време. Затова, защото от първите дни виждаме как започна с един висок тон разговорът между партиите, но постепенно тонът се, да кажем, нормализира. До голяма степен вече имаме наченки на диалог по някои въпроси, да не кажем по много въпроси. И се надявам да продължим в същата посока, защото според мен е от изключителна важност да направим усилията да съставим мнозинство, което да е в състояние да излъчи правителство, защото по този начин ще бъдем честни към българските граждани. В противен случай, ние открито с нашите действия или бездействия ги заблуждаваме, че се опитваме да правим нещо, а не го правим. И според мен е безотговорно от първия ден на работа на парламента да кажем да вървим на избори отново. Все пак направихме 4 избора в рамките на година и половина. Малко или много начинът, по който са разпределени гласовете, вотът на българските граждани и съотношението между политическите сили е такова, че казах го още след изборите. Според мен това е посланието на българските граждани. Намерете начин, разговаряйте, чрез диалог търсете решение. А не ни занимавайте с вашето политическо его. Това е моят прочит. Смятам, че Конституцията е достатъчно ясна и е дала тези възможности, които всички цитираме в момента, първи, втори и трети мандат, точно да се даде възможност за получаване на диалог и потенциално решение за това, което говорим. От гледна точка на възможности за първи и втори мандат, нека да кажем, че това са възможности. Нека да видим как ще върви диалога и да видим какво е възможно и какво не е възможно. Категорични мнения в този момент да се дават за първи и втори мандат не е състоятелно. Затова, защото по този начин, чрез категорични мнения, ние всъщност прекъсваме диалога. От гледна точка на това дали ще има трети мандат и дали той ще бъде връчен на партия Български възход, коалиция Български възход, казал съм го, ще повторя, да, ние сме готови, имаме стратегия, така че ако тази хипотеза се осъществи, тогава ще говорим детайли. Демократична България и ГЕРБ СДС са внесли предложение за предоставяне на военна помощ за Украина. Днес президентът също коментира, вижда заплахи в това. Вашия коментар. Това беше една от темите, която дискутирахме тази сутрин на председателския съвет. Общото впечатление, с което поне аз останах, е, че има, така да се изразя, едно разбиране, може би думата съгласие още е рано, но разбиране между партиите, че този въпрос не е от изключителна важност да се решава от днеска за утре. По-добрият вариант е да изчакаме до съставянето на постоянните комисии на парламента, така че тази тема, двете поставени декларации да бъдат обсъдени най-малко от две комисии, комисията по отбрана и комисията по външна работа и след това вече да се гледа в пленарна зала. Аз съм бил винаги балансиран и винаги съм изтъквал, че най-напред ние трябва да разсъждаваме и по най-добрия начин да защитим българските национални интереси. И съм коментирал многократно този казус. Моето мнение е следното, че когато говорим за оръжие, трябва да разделим въпроса на две. Първо, оръжието като бизнес, възможности на българската промишленост, на българската оръжейна индустрия да изнася. Според мен не е проблем да не търсим посредници, да изнасяме директно. Това е бизнес. И всички държави така го правят открито, без никакви притеснения. Отношение на военна помощ, която да се дава от българската армия, от инвентара на българската армия, въпросът е по-особен и винаги съм бил по-сдържан в това отношение, защото когато говорим за предаване на оръжие, ние преди всичко трябва да мислим за себе си. Тоест за възможностите на българската армия. Не просто да търсим какво да дадем, а имаме ли възможност то да бъде заменено с нещо ново и модерно. Така че от тази гледна точка позицията ни ще бъде изключително балансирана и в посока. Ако има възможност за подмяна с по-ново и модерно оръжие, да. Ако не, не даваме нищо. Благодаря. Ние сме за запазване на машинното гласуване, дори напротив, за отваряне на възможността за така нареченото електронно гласуване. Така че, нека да се държим като хора от 21 век и да търсим възможностите за
така по-прогресивни начини за осъществяване на този важен процес и което е право на всеки български гражданин.